Какво става, машинки? Искам днес да си говорим по тема AI изцяло, защото това е нещо, което навлиза за по-малко от година. AI е съкратил 200 000 реални човешки професии. Това е просто крейзи. Искам да ви кажа, следващите 5 години изцяло AI автоматизацията и хората, които се занимават с AI, ще са на върхови места в своите професии и буквално в живота, защото всеки вижда как всеки един ден AI става толкова реален, че буквално не можеш да го различиш от оригинала. Представете си какво ще е това след 5 години. Започни да се занимаваш с AI. В това видео ще ти кажа какво можеш да научиш, как можеш от нулата с безплатни програми ти да започнеш да правиш пари онлайн с AI. Започваме с първата програма, която е ChatGPT. Всеки я знае. Буквално не трябва да плащаш абсолютно нищо, има безплатна версия. Оттам можеш да генерираш промптове, които да ги поставиш в генератора за видеа и за снимки, който се казва Gemini. Буквално там можеш да генерираш каквото си пожелаеш. Просто трябва да имаш конкретни скриптове, които да поставиш, за да ти генерира точно това, което си му казал. Защото AI се обучава също като нас. Ти се обучаваш от някой човек, AI се обучава от теб самия. Каквото му кажеш, това прави следващото му действие. След това влизаш в програма като Nano Banana, за да ти слапне лицето или да направи нещо от видео, което ти си вътре. Може да използваш Voice AI, това е глас, който е създаден също от AI, има и безплатна версия. Gemini също е безплатно, ChatGPT е безплатно. Сега имаш 3 реални програми, които са безплатни, ти можеш да използваш, да влезеш в момента и да видиш как можеш да създадеш картинка, можеш да създадеш видео по тази картинка и глас, който да говори в това видео. Създаваш момиче или момче, казваш му да прави еди какви си действия и след това му казваш ето ти глас, използвай този глас и говори по еди коя си тема. Толкова е лесно. Никога не е било по-лесно. Просто се научи на умението, давам ти точни и безплатни програми, които можеш да използваш още сега. Затвори видеото, отиди, пробвай и просто напиши дали съм излъгал, ако е платена версия. Толкова е лесно. Просто казваш нещо от сорта на здрасти, аз съм Петър. Казваш, напиши ми го в тази структура, че Петър да може да рекламира или кой си продукт. И я прави абсолютно всичко, за да може снимката и видеото, което си генерирал, да може Петър да говори с неговия глас и да рекламира този продукт. Това е най-добрият бизнес в 2026, защото първо всичко е заместено от AI и няма смисъл да си показваш дори и лицето. И второ, всичко е автоматизирано и не губиш време и усилия и средства, за да плащаш курсове на някой, буквално всичко е безплатно. Реално погледнато имаш една камара възможности ти да направиш правилния избор, просто се насочи на някъде, захвани някаква определена ниша, в която си добър или ако не си добър, просто стани добър в нещо и го продавай с помощта на AI. Това е главното нещо, което трябва да направиш в живота си и да разбереш, че следващите 5 години, ако не го направиш, ти ще си назад. Никога не е било по-лесно да използваш изкуствения интелект в твоя полза, ако си от хората, които мислят като мен. По-добре да си кажеш, ами защо не направя нещо в моя полза от към страна на изкуствен интелект, отколкото да кажеш, ой, страх ме да не ме замени като професия. Много ясно, че те замени като професия, вижда с каква скорост се развива. То е близко да ума, че след 5 години абсолютно всеки човек ще е заменен от робот. Това е напълно ясно, ще видите след 5 години, ще ви снимам същото видео и ще се убедите сами, че не говоря ала-бала. След 5 години абсолютно всяка една професия ще има AI намеса. Питате се защо? Ами поради простата причина, че AI се развива всеки ден. А ти в момента днеска решаваш, че не искаш да работиш. Опъваш се на дивана, почваш да скролваш в TikTok и си казваш, днеска си починах. Докато AI не си почива нито една секунда. Буквално в момента аз снимам видео и по един или друг начин разпускам, не работя на лаптопа. Но AI в момента хиляди милиони хора си пишат с него и той по този начин се образова. Това е цяла система, която ти, ако си вътре с нея и работиш, а не си консуматор на енергия и губене на време, можеш да спечелиш буквално хиляди, стотици милиони левове. И я е направил, мисля, че над 5 или 6 милиардера през 2025 година. Милиардера. Простата и видна причина е, че ако работиш с AI, ти се развиваш по-бързо, действаш по-бързо, по-умно и имаш точни действия за ход. Знаеш на къде да отидеш, а не да се луташ. Спри да губиш време, започни, защото това е златна мина за 2026. Братле, казвам съвсем сериозно. Ти сам просто можеш да промениш цялата игра в живота си само за 2 седмици. Трябва ти просто да осъзнаеш, че AI замества абсолютно всичко. Не ти е нужно нищо, освен интернет и телефон.
за да си продадеш умението, което е измислено изцяло от AI. Трябва ти 3 програми, трябва ти умението да се поставиш на пазара и да почнеш да правиш пари и да имаш най-важното интернет и телефон. Ако имаш интернет и телефон и не правиш пари онлайн, просто си born to lose. Просто се учи от хора, които правят това нещо, което ти искаш да направиш. Казвам ви точни стъпки как ти да просперираш в онлайн пространството буквално от нулата с AI, с безплатни програми. Просто ви давам умението ти да се изкараш на пазара с някаква идея в главата. Това е абсолютно всичко. Твое е решението дали искаш да правиш нещо онлайн или дали просто работа, на която си в момента ти харесва и не искаш да правиш нещо онлайн. В момента аз съм в хотел, в Швейцария съм на супер яката гледка. Буквално е уникално. Тук можеш да работиш откъдето си поискаш. Просто имаш телефон, интернет и не ти трябва буквално нищо повече, освен 3 програми, които даже и са безплатни. Даже и не плаща за това нещо. Така че ако все още не си започнал да правиш пари онлайн, просто ме последвай в Instagram. Със сигурност мога да ти бъда полезен. Последвай този канал за още такива полезни видеа и се виждаме другата седмица, бойс. Let's go!